Твой ден се завръща след рекламите. С повдигнатото обвинение за умишлено убийство в... Повдигнатото обвинение за умишлено убийство след катастрофата от онзи ден в Прилеп последва линч. За епидемията от агресия и измеренията на пощадното правосъдие. Сега ще видим едно видео, след това минаваме в разговор в студиото. Инцидентът станал вчера около 15.30. Водач на тежкотоварен камион с варненска регистрация ударил внезапно и скочил от дете на улицата. Детето загинало на място. Роднините на момченцето, които празнували в близка къща, излезли и се саморазправили с шофьора, мъж на 57 години от Варна. След минути той починал. Роднини на детето нападат водача на тежкотоварния автомобил, следват нанасени на удари по водача, както и прободна рана в областта на подбедрицата. Раната била нанесена с 18 см нож и шофьорът починал вероятно от кръвозагуба. Детето, дето го блъснаха, е на моя брат, мой племен. Ами, че ти там с майка си в тъз къща. Сам ли излези? Е, това не знам вече. Аз съм бях вътре. Като излязах, вече бебето беше блъснато. Момченцето се отиде. Живота му спря. А с шофьора на камиона какво стана? Това не мога да коментирам. Не знам. Той се офил вътре от страх. Може от страх, не знам. Свидетелски показания обаче сочили, че шофьорът е убит от роднините на детето, които не са местни жители, а били наети за дърводобив. Снощи бяха задържани 7 души, повечето от тях били употребили алкохол. Днес стана ясно, че с повдигнато обвинение за умишлено убийство е дядото на прегазаното от камиона дете. Мъж на 46 години. Установено е, че убийството е осъществено с нож, с който е причинена рана в левия прасец на обвиняемия. Мъжът, който вече е с мярка за държане по стража за срок от 72 часа, се оказа, че има криминално минало. Да, освен с криминално минало, той е и осъждан, т.е. той е с обременено съдебно минало. И това, разбира се, ако се счете, че авторството му в извършването на деянието е доказано, ще бъде отчетен. Това е, говорим за дядото на детето. Да, точно така, говорим за дядото на детето. За да не се допуснат безредици на територията на община Сунгурларе, снощи беше проведена специализирана полицейска операция. Към настоящия момент положението в община Сунгурларе и в частност село Прилеп е спокойно, няма никакво напрежение. Междувременно от сдружението Аз имам камион излязоха с протестна декларация след инцидента, в която осъждат жестокостта спрямо техния колега и декларират, че подобни актове на саморазправа са недопустими. За новините на Нова, Цеца Алексова. Трагедия наистина, сега по нея ще говорим с доцент Алексей Пампоров, доцент по социология в Института по философия и социология при БАН, и Иван Игов, психолог и един от основоположниците на професията училищен психолог. Здравейте на двамата. Здравейте, добре. Знаете ли, аз като икономически журналист, любимия ми философ е Адам Смит, той казваше, че за да изведем една страна от варварството, са нужни три неща. Мир, ниски данъци и добра правосъдна система. Ние имаме мир, имаме правосъдна система. Някаква, имаме ниски данъци. Защо ставаме свидетели на такива ситуации? Мога ли да продължа в този дух? Разбира се. На времето Олпорт, един от големите социални психолози, който всъщност се занимава с справянето с апартейда през 60-те години в Америка. Той казва, че дискриминацията не може да се справи само с лозунги, добри пожелания и неправителствен натиск. Тук трябва да се намеси държавата. И държавата трябва да има много ясна политика, защото, нека да си кажем направо, тук става дума за убийство, което е направено от една малцинствена общност, която в много голямо количество, за съжаление, е сегрегирана. И по този начин тези хора от една страна се чувстват разделени на ние и те, и убийството, което, разбира се, по абсолютна случайност, доколкото всички разбираме, на детето, вместо обвиненията да се насочат към майката или хората, които са трябвали да наблюдават това дете да не изкочи на улицата, то се обръща срещу шофьора. Точно по този принцип. Така че тук трябва да говорим и за тези неща. Да говорим за това какво ние сме направили, за да могат тези общности да бъдат асоциирани. Ние правихме с колега от Нов български университет едно голямо изследване, вярно сред деца,
в малцинствените общности преди няколко години по поръчка на Комисията за закрила от дискриминация. И мога да ви кажа, че това разделение продължава, то продължава и сред децата. Господин Игов, факт е, че в момента най-вероятно имаме такава ситуация от малцинствена група, но ние виждаме много често, особено сега лятото, когато няма други новини, изключителни форми на брутално насилие от всички етнически групи, които живеят на територията на България. Проблемът от възпитанието на децата ли идва? От виждащи отношението на родители към родители, от родители към семейство, от родители към хора, които са около тях. Има ли някаква такава, някакво такова отношение, което да може да кажем, че има значение? Факт е, че агресията в нашето общество се засилва. Тя се засилва във връзка с нестабилността, защото колкото хората се чувстват по-неуверени и в по-малка сигурност живеят, толкова повече се засилват техните дискриминационни нагласи и в социалната психология има много изследвания за това. Но специално за децата, да, защото близо, това е по сведения на неправителствени организации у нас, една трета от семействата у нас се справят агресивно помежду си, когато възникне някакъв вид фрустрация, напрежение, да кажем, между родителите. Децата са свидетели на това, че когато възникне проблем, започваме да си крещим, да си викаме, не дай си Боже да се удриме. Говорихме съвсем скоро за домашното насилие и за проблемите на домашното насилие в България. Това също е резултат от същата история. И разбира се, тук нормално нещата и на пътя са същите. Има много шофьори, които са агресивни или агресивно се справят помежду си. И това наистина е факт. Но справянето с агресията, понеже аз все пак съм детски психолог и говоря за деца най-вече, би трябвало да стане в училищната среда. Училището за това е изградено още в Древна Гърция, за да може да създава граждани. Но у нас, за съжаление, то се е превърнало в обучилище. И тези граждани просто не се създават и не се работи достатъчно срещу агресията. Аз само исках това да ви кажа, че преди повече от 10 години един екип, който ръководих на УНИЦЕФ заедно с Дружеството на психолозите в България, ние направихме цялостен модел за справяне с агресията между деца в училище. За съжаление, този модел никъде в момента не се използва. И тогава още казахме, че след 10 години, когато тези насилници в училище пораснат, те ще бъдат и насилниците в обществото. Доцент Пампоров, обикновен акт на криминално насилие ли е това или показва някакъв много по-дълбок граждански проблем? Аз мислям, че случая става дума за афект. Вие го съобщихте преди малко даже в новините. Той го е намушкал в прасеца с нож. Това не е опит за убийство. Човек, ако иска да се опита да ви убие, ще ви мушка във врата, в сърцето. Това е било, ако е вярна информацията, която беше изнесена до момента, те са седяли на маса, употребили са алкохол. И тук има много такива... И аз ви благодаря за коментара, който направихте. Да, в случая няма значение каква е етническата група. Много такива инциденти непрекъснато се случват. Имаше скандали, побоища по същия начин на околовръстното на София. Това е... Това е големия въпрос. Е именно това, дали не се опитваме... Дали отсъствието на държава под една или друга форма на правосъдие не превръща уличното правосъдие във водещо. Много е хубаво това, с което започнахте като цитат, защото усещането на липсата за справедливост е онова, което кара хората да търсят в някакъв смисъл сами реванш, линч, саморазправа. Просто защото така е написан дори наказателния кодекс и ние го видяхме и покрай случая казуса Дебора, както стана известен, че много лесно се обявяват едни неща за лека телесна повреда, там наказанието е до 300 лева. И от той... Значи, ако аз сега тук дойда, ударя ви два шамара, примерно, нали, нещо ви разкъсам ухото, ама то не ви пречи толкова много. Какво ще стане, ще му осъдат на 300 лева. И хората нямат усещане за справедливост от такива неща. Освен това, ще трябва да намеря свидетели, да доказвам какво се случва. И има едни дела. В момента правим едно изследване. Жени съобщават, че делото им за домашно насилие 6 години се проточва, защото протокола полицейски е бил от патрулната кола, бил изчезнал, бил липсвал, примерно. Разбирате за какви абсурди се случва в българската правосъдна система. И когато един човек е употребил алкохол,
когато има го и този фактор, се чувства жертва на дискриминация, т.е. ще се чувства... не вярва на българската правосъдна система. Това означава да се чувстваш дискриминиран от държавата и от правосъдната система. И когато не мисли, че ще може да си позволи адвокат преследване съответно на шофьора, той се опитал да му направи нещо с нож. И... Какво е отношението на българите като гражданско общество към насилието? Знаем, че държавата сама по себе си, основната характеристика е, че държавата именно пази монопола върху насилието. Разбира се, че такива ситуации възникват във всички други държави, но тук, като че ли на тази територия, като че ли изглеждат много повече. Останал с усещането, че българина не е напълно убеден, че монопола върху насилието трябва да остане в държавата. Има ли нещо, което е генерално сбъркано в разбирането на българите към държавата, към държавата, към правосъдието? Ако мога пак да дам за пример изследванията, които ние правим с деца, в един училищен клас обикновено има 1-2 деца, които са насилници и някои 2 или 3 деца, които са жертви. Цялата останала част от този клас са мълчаливото мнозинство. Същото нещо, според мен, е и в обществото като цяло. Тоест, има една малка група насилници. Ако тръгнете от тук до морето с кола, вероятно ще видите 5-6 агресивни шофьори, които карат гадно и правят всякакви безобразия по пътя. Те ще ви направят впечатление, макар че вие ще се разминали до това време с няколко стотин или може би няколко хиляди други шофьори и други коли, които карат нормално. Същото и в обществото. Така че всички програми и проекти с деца, а същото трябва да бъде извъзрастни, е насочено към това мълчаливо мнозинство. Точно към тази група хора, които трябва ясно да се определят, а не просто да си мълчат. Колко пъти сме били свидетели, предполагам всички ние, на улицата, когато някакви хора агресивно се справят помежду си. Много рядко някой се намесва. И ако някой се намесва, го гледат под око и вика, той сега що се бърка. Нали на него може да му се случи нещо. Така че аз си мисля, че натам трябва да бъдат насочени усилията ни на всички. Когато говорих за малцинствени групи, аз имах предвид и това, което ВМРО, например, започнаха вчера. Те започнаха една много ясна кампания, вероятно и предизборна. За това да кажат, ето кои са виновни. Виновни са онези, другите. Ние имаме закон за тях, ама никой не иска да го въведе. Това, този закон с нищо не се различава от законите от времето на социализма. Така че за това трябва да сложим край на това. За това трябва много ясно да се определим на коя страна сме и най-вече да не си мълчим. Доцент Пампоров, ако сега с вас влезем в сайта на Нова телевизия, където е публикувана новината и видим коментарите в една от социалните мрежи, ще видим, че масово хората пишат. Или браво, заслужил си го е. Шофьора е нормално, е дете. Или пък ето ги тези, за които говори и господин Игов. Това разделение на нацията, с което социалните мрежи провокират, генерират в до голяма степен, рефлектира ли в нашето поведение извън социалните мрежи, извън интернет, извън момента, в който стоим зад компютъра, сигурни зад една клавиатура и една мишка? Разбира се, че провокира. Хората свикват с много високи нива на агресия. Ние го виждаме в парламента. Начинът, по който си говорят депутатите един на друг, публично се обиждат от трибуната, от депутати от всички политически сили, показват това, тази ескалация на напрежението. Ние нямаме превенция в България. Това нещо, за което трябва да започне да се говори, и аз съм съгласен, че стартира от детската градина. Даже смеехме се едно време на социализма, на малките чавдарчета, че са добри другарчета и така нататък, но истината е, че в децата от най-ранна възраст се формираше един етос, едно поведение на сътрудничество, на съвместна работа, на това да бъдеш добър, докато сега в момента такъв тип говорене е изчезнало. Появяват се едни улични герои, хулигани с татуировки, с кръстове по лицето. Аз непрекъснато нали можем да говорим за изключително агресивните шофьори. Но това, което също трябва да се каже, няма превенция на пътния трафик. Село Прилеп е един типичен пример, но аз мога да ви изброя десетки села, всичките свързани с Стара планина, с проходите, където има баби, наскоро имаше случай покрай затварянето на пътя Враца Мездра, седи бабата с бастуна и не може да пресече, защото има колона тирове през селото, която не спира на пешеходната пътека, която не сваля,
под 70-80 км в час. Нищо, че пише 30 или 40. Хората в селата, през които минават големи пътни артерии, като цяло са изнервени. Оставам настрани. Да, има отговорност на майката. Там също има не само на майката, на родителите. Ние тук и във вашето студио казаха къде е била майката. Къде са въобще родителите? Не само детето. Не е единствено майката тая, която трябва да се гледа къде са и къде са децата. Но като сложим всичко останало, което се случва, нормално е при хората агресията да се натрупа, да ескалира. Те са много фактори. Не можем да кажем това е една причина, това е друга причина, това е трета причина. Всички тези фактори, за които говорим, и дискриминацията, и липсата на правосъдие, и усиления трафик, и употребата на алкохол, всичко това, като го погледнем комплексно, води до подобна ситуация. На всеки може да се случи. Разбира се, можем ли да се обединим обаче около тезата, че всички тези проблеми, които изброихте, всички и двамата, всичко, за което говорите, в крайна сметка има един общ знаменател. Някъде нещо е счупено в уредбата на държавата, там където би трябвало тя да се намеси още в самото начало. Т.е. дори не превенция, ако щете, дори в начално възпитание още в децата. То това е като превенция. Тук въпросът е и друг. Може ли да обвиняваме за всичко държавата в крайна сметка? Ние сме такива, каквито сме. Хората, които ни управляват, са функция на нацията си. Понеже от много време се занимавам с образование, разбира се, покрай работата с децата, аз в това мога да обвиня нашата държава, че ето сега пак навлизаме в предизборна среда. Колко често чувате да се говори за образование и наистина образованието ни да бъде такова, каквото трябва. Не училището ни да бъде обучилище, в което се учат неща, които на никого не трябват и които дори не отговарят на възрастовото развитие на децата. Неизвестни числа в първи клас. Как, когато абстрактните операции децата ги усвояват едва на 11 години. Така ли? Само един пример. А те са десетки такива. Вместо в същото време в училище да се учат точно такива неща. Да се учи за това как да бъдем толерантни, как да бъдем добри, как да се справяме, да научим мълчаливото мнозинство да взима отношение, защото ако те ги започнат да го правят като деца, ще започнат да го правят и като възрастни. Тоест, много. Ето, това е моята огромна забележка, че училището ни трябва да се превърне наистина в място за създаване на граждани, среда, която наистина да създава толерантност. Доцент държавата е виновна до толкова, доколкото винаги действа реактивно. А като се случи нещо, спешно се събират депутати и променят наказателни кодекс. Никога, аз това казвам, превенцията има много измерения. Превенцията на престъпността, превенцията на насилието са неща, които се работи от ранна детска възраст до смъртта, така да се каже, на хората. Цял живот трябва да се работи с агресията, с агресивното поведение. Хората, които агресират в България, много малко от тях са подложени на задължителни курсове за намаляване на агресията, за осъзнаване на извършването на насилие. Всички си спомняте как се смееха на американците, как били накарали брат Пулев за една целувка да минава такъв курс. Еми ето го, женски испански отбор. По-скоро терапия. Такава терапия, да. И тук всички му се подиграваха какви били американците. Виждате в момента женския испански отбор каза, ние повече няма да играем, докато председателя на федерацията не се оттегли заради подобен акт. Това, което няма го мълчаливото множество. Това значи превенция. Всички да осъзнаваме къде е проблема и че проблема не е на етнос, образование или нещо друго, проблема е на цялото ни общество. Добре, много ви благодаря. Доцент Алексей Пампоров и Иван Игов ни бяха на гости. Говорихме си за случай в Прилеп, за уличния линч и за факта, че не може да обвиняваме нито етнос, нито малцинства, нито пък отделните индивиди за такъв тип тежки престъпления. По-скоро говорим за цялата отговорност на обществото и на държавата, разбира се.